Всъщност тук се намира и гробът на Свети Кирил, който е разположен върху останки на древно светилище на митраизма. И когато човек тръгне от най-ниската част, опознавайки символите най-отдолу и достигне до най-върховата част, всъщност стига и до тези икони. Тази икона на Исус, която е в една малка част на катедралата, където са изобразени Свети Кирил и Методий. И това е единственият надпис в света, където всъщност Исус Христос държи надпис на глаголица, който гласи: "Аз съм истината, пътя и живота." И това е много силно присъствие всъщност на уважение от Римо-католическата църква за приноса на българите в разпространението и на словото, преводите, писмото, което са ни оставили всъщност нашите предци. И все още можем да отидем да ги разгледаме в този вечен град Рим. Да, в иконографията има много древни символи. Оставили сме отпечатък, разбира се. Да, пазим все още това познание. Но е хубаво, че ти си един от тези хора, които могат да откриват и да разказват за тях и да ги разчитат. То ги виждаш. Особено когато имаш уважение към историята, това, което българите са допринесли, няма как да не те грабне това нещо.